това е специално видео за Playmaker Pro и за неговия сервер WordCraft. И имаше 5 условия, направи ги, дам за кандидатурата и да пострима нещо на нашия канал. И аз пострих това. Доста е грамадно. Мигна ми окото и го направих. Доста е голямо. Много празно. Извинете, много съм болен. Това са тия гръцките колетеста. Сеща се. Ако трябваше да има още колони, ама всъщност може да направим още няколко. Направих кръст, така. За кеф. Знам, че в такъв храм или каквото е, никога няма да се появят такива работи. Малко повече прилича на пирамида, но така се прилича. Те обикновено изглеждат така и направих малки кули. Така се правят. Четири. Така се правят, това е по-високо, защото е една горе наред и това е горното. Да. Да, това е моята кандидатура. Не знам кога ще ги избира хората, но да не ме приема. Аз това го снимам на следващия ден. Във вторник. И ето, това просто доста време е. Но не е лесно да се построява такова. Съжалявам, малко съм болен. Ето, чисто, просто. Аз бях TerryBG и ще се видим следващия път. Да, и дано Playmaker ме приема в неговия сервер. Чао!